Здравейте хора, аз съм Лъжи, както ме знаете. И да, искам да се похваля с новата ми пижама. Вижте колко е яка. Много яка, вижте. И тук е така. Така. Знаете ли кой ми я даде? Братовчетка ми. Просто на нея май стане малка и баба ми каза, защото ми я даде братовчетка ми Мирела. Мисля, че не е така. Е така е. Нека се не разбера. Такива са пижамите. Хора, ви даде ми някакви янцуци, където още не съм ги видяла. Но абонирайте се за канала ми. Това беше всичко от мен. Чао! Абонирайте се за канала ми. Ако не знаете как се пише се Божия Лилева. С главна буква и двете имена и на български. Чао!